Явор е сам. Защото всички са заминали на почивка за един месец. А него са го оставили да пази къщата. Освен него, в къщата са и духът на пан Коперник и духът на сър Нютон. Но те са постоянно заети с нещо. Представате ли си? Всички заминаха на почивка, а аз останах тук. Госпожица Питя каза, че трябва да пазя къщата. Когато я попитах, кой би се осмелил да се промъкне в къща на вещица, тя каза, магическата гора е пълна с зли сили. Какви ти зли сили? Гората е пуста. Всичко живо е на почивка. А Бас ловя, че злите сили лежат на плажа и се наслаждават на слънцето. Аз стоя тук на празно и умирам от скука. На морето напитките имат дори различен вкус. А, сър Нютон? Къде съм попаднал? Станал съм много разсеян. Ето, виждате ли? Тук е, а все едно го няма. В такива моменти ме налягат носталгични спомени. Спомним си един път, сър Нютон и аз репетирахме една много смешна сценка. Трябваше да я представим пред цялата магическа гора. Не. Така, готов ли си? Да. Успех. Едно, две, три. По-тихо. Ама, има комари, хапи ги и ти. Чувам нещо. Къде? Е, чувам го, не го виждам. Е там! Къде? Е там! Не го виждам. Сложи си очилата. Ами аз съм с тях. Това са ти очилата за четене. Така ли? Е, вярно. Това са очилата ти за гледане на телевизия. Тези са за лъскане на обувки. Тези не ги знам за какво са. Тези са за нощно виждане. Ето тези трябва да са. Къде? Ей там! Много бързо се движи. Даже има и номер. 265. Не гледай на там! Това е моторница! Гледай на там! Ала, това е лебед! Сега ще го примамим и ще го гръмнем! Продължавай! Точно! Ела назам, лебедче! Внимавай! Къде? Улучих ли? Улучи! Улучи моторницата! Къде? Потъна! А лебеда? Отлетя! Лоша работа! Лоша! Този лебед няма да се върне днес! Еми ще дойдем утре! Нов ден, нов късмет! Да! Поклон! Тук сигурно ще ни подарят цветя. Благодаря. Трябва да ви кажа, че публиката изпадна във възторг. Да, много й хареса. Никога не съм мислил, че Неда ще ми липсва. По принцип смятам, че тя е доста досадна. Но сега... Спомням си, един път ловихме мишка. Готово да се скрием. Стрелка!
страшно смърди. Ето. Мислиш ли, че ще се хване? Никоя мишка не може да устои на парче миризиво сирене. Това сирене е прекалено миризиво. Дали носът ти е запушен? Аха. Еми, тогава какво се оплакваш? Очите ми се насълзиха. Ето ти кърпичка. Сега пази тишина. Защо? Защото мишката ще те чуе и ще избяга. Какво? Мишката ще те чуе. Не те чувам, ушите ми започнаха да заглъхват. Млъквай. Добре. Ето я. Шшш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 шšš Хванем. Не се знае. Скри се. А, на какво мирише? О, залютя ми на очите. А ти казваше, че нищо няма да хване. Точно така беше. Вместо мишката хванахме госпожица Пития. Госпожица Пития. Преди време бях решил да ставам поет. На пазара. На пазара. На пазара. Гара. На пазара малка гара. Така е по-добре. На пазара... Малка гара. Какво правиш? Нищо. Е, как може да правиш нищо? Така? Ти си знаеш. А, подай ми очилата. Къде са? В горното чекмедже. Ама... Тихо! Ако съм знаел... Очаквах да те видя на пазара. Сред шумната и шарена тълпа, а срещнах те на малка гара с огромен нярешки калпак. И от тогас... О, Боже, как! Аз искам да те срещна пак. Ти пишеш поезия. Опитвам се. Не го прави повече. Защо? Нямаш талант. Липсва ти вдъхновение. Моето стихотворение не ви хареса, така ли? Виж сега, разбирам недоверието ти. Ако искаш, можем да разгледаме и анализираме това произведение заедно. Щом си съгласен, да започваме. Така. Първият стих. Очаквах да те видя на пазара. От него разбираме, че авторът е очаквал да види някого на пазара. Въпросът е кого? Мъж или жена? Или дете? В живота човек може да срещне всякакви хора на пазара. И животни. Аз те познавам и предполагам, че е по-вероятно да очакваш да срещнеш някое момиче. Нали така? Но това мое предположение води до друга неяснота. Какво е това момиче? Младо ли е? Старо ли е? Жена ли е? Е, предполагам, че става дума за младо момиче. Обаче, какво търси това младо момиче на пазара? Продава или купува? Продава или купува? Ами да. Ако продава, например, репи, моркови, картофи. Това са все кореноплоди. Казах примерно. Няма значение какво продава, а фактът, че продава. Разбирам. А. След като момичето е отишло на пазара да продава, то значи, то е от село. И вероятността да има добро образование е много малка. Трябвало ми вдъхновение. Направих още няколко опита да пиша,
които не бяха лоши. Но истинското вдъхновение така и не открих. Като заговорихме за Пития, не мога да не се сетя за нейната приятелка Уендалин. Тя е... Просто нямам думи да ви опиша. Трябва да ви разкажа някои случки. Пития каза, че е раздвоена, но си беше цяла. Това е само израз. И тя така каза. Ако питаш мен, доста глупав израз. И защо е раздвоена? Това е тайна. Почти нищо не може да ме накара да я издам. Чаша сок? Малко е. А канелени сладки? Уендалин е яла жаби в Италия. Уендалин е яла жаби. Само това ли? Истина ли? Mm-hmm. И защо това, че Уендалин е яла жаби, тормози Пития? Уендалин стана председател на комитета за защита на жабите. Дървесните или водните? Това сега няма значение. По-важното е, че ако от комитета за защита на жабите узнаят, че Уендалин не яла жаби, ще стане скандал. Но защо това, че Уендалин не яла жаби, тормози Пития? Аз ако бях на нейно място, бих я издал на момента. Колебае се. Пития се колебае. Невероятно. Уендалин е приятелка на Пития. Уендалин приятелка на Пития. Е какво? Ами, това е нещо като дървен камък. Няма дървени камъни. Позна. Вещици, приятелки, също. Ето такава е госпожица Уендалин. Прави се на защитник на жабите, но когато отиде в Италия се тъпче до пръсване с жабешки бучета. От друга страна е много проницателна. Преди време ме удари мълния и аз придобих телепатически способности. Отначало не осъзнавах това и много се обърквах. Дали да почукам или направо да вляза? А по-добре да почукам, за да не помислят, че подслушвам. Но аз наистина подслушвам. Не чувам никой да говори, затова е по-добре да вляза. Сега ще почукам. Няма нужда да чукате, направо влизайте, госпожица Уендалин. Как разбра, че съм тук? Чух ви. Ама как така? Аз бях толкова тиха. Как узна, че искам да почукам? Вие го казахте. Нищо не съм казала. Значи ми се е сторил. Този явор, нещо става с него. Гледа като замаян. Не знам какво ми става, но наистина се чувствам като замаян. Така ли? Това защо ми го казваш? Ами, вие току-що не казахте ли? Нищо не съм казала. Какво става тук? Не знам какво става, но се чувствам уморен и замаян. Нещо странно. Какво пък толкова странно става? Имам чувството, че Явор чете мислите ми. Няма как да чета мислите ви. Яворе, погледни ме. Какво? Устните ми не се движат. Не забелязваш ли? Наистина. Но аз ви чувам. Чуваш мислите ми? Не, това е невъзможно. Оказва се, че е възможно. Скоро след това загубих телепатическите си способности. Но не съжалявам. Ужасно да чуваш какво си говорят хората за теб. А, разказах ли ви за пан Коперник? Той витае из къщата, но напоследък не съм го мяркал. А когато го видя, ето както преди 2 дни, аз много се зарадвах. Рекох си, ще седнем, ще си поговорим като човек с дух и ще разнообразим скуката. Ето го. Здравейте! Яворе, случвало ли ти се да срещнеш кентавър? Не. По-добре. Те са отвратителни персони. Кентаври няма. Има. Къде? Появили се в гората ли? Не. На тавана? Не. На небето. Говоря за съзвездието Центавър. Ясно. Пан Коперник си е такъв. За каквото и да става дума, той се извърта разговора и започва да говори за неговите звезди, съзвездия, галактики и планети.
Най-лесно да кажа, че ми е омръзнало, но понякога наистина научавам интересни неща. Сега ще трябва да ви попитам къде се намира. Очаквах този въпрос и съм се подготвил. Слушай! Центавър е съзвездие, което се разполага изцяло в южната небесна полусфера и заема обширна част от нея. Съзвездието може да бъде открито, като прекараме линия през звездата Арктур от съзвездието Воловар и звездата Спика от съзвездието Дева в южна посока. Заобиколено е от съзвездията Вълк, Пергел, Муха, Южен кръст, Кил, Корабни платна, Помпа и Хидра. В ясна нощ в съзвездието могат да се наброят с просто око около 150 звезди. На древните карти са го изобразявали като кентавър, който пронизва със копие съзвездието Вълк. Съзвездието Центавър е известно с това, че в него се намира звездата, която е най-близко до Слънчевата система. Най-близката звезда до Слънчевата система се намира в това съзвездие, така ли? Точно така, правилно си схванал. И колко близо е тази звезда? Според мащабите на космоса е доста близо. Алфа от съзвездието Центавър е звездата Ригил. И нейната звездна величина е минус 0,3, което я прави една от най-ярките звезди на небосклона. Тя е трета по яркост звезда на небесната сфера след звездите Сириус и Канопус. Предполага се, че Ригил е тройна звезда. Най-ярката от трите звезди прилича на нашето Слънце по размер и температура. Съпровожда я звезда, която обикаля по своята орбита за около 80 години. В 1915 година английският астроном Робърт Инес открил малка звезда от 11-та звездна величина. Оказало се, че тя се намира малко по-близо до Слънчевата система от ярката двойка Алфа Центавър. Затова е било дадено собствено име – Проксима, което значи най-близката. Тя се намира на малко повече от 4,2 светлинни години от Земята. Проксима Центавър е слабо светещо червено джудже, което е 6-7 пъти по-малко от Слънцето. Дълги години астрономите са я смятали за трети член на Алфа Центавър, но в последно време са се появили съмнения. Възможно е Проксима да е самостоятелна звезда, която случайно и не задълго се е приближила до системата Алфа. Значи светлината от тази звезда стига до Земята за малко повече от 4 години. А светлината се движи с 300 000 км в секунда. Който няма работа, може да седне и да го сметне. Няма да съм аз. В съзвездието Центавър има някои много интересни космически обекти. Съзвездието Центавър се намира едно от най-старите звездни струпвания. Това кълбовидно звездно струпване е най-яркото на небосклона. То се вижда като звезда от трета звездна величина. То е толкова ярко, че астрономите са го означили като звезда от съзвездието с гръцката буква Омега. Омега е едно от най-богатите кълбообразни звездни струпвания.
и включва милиони звезди. През неголям телескоп можем да видим, че звездите, които го образуват, са концентрирани в централната му част, а в периферията са много нарядко. Този звезден куп се намира на разстояние 16 500 светлинни години от нас и е един от най-големите звездни купове. Неговият диаметър е около 180 светлинни години. В кълбообразните звездни струпвания се намират някои от най-старите звезди в галактиката. Голяма част от звездите в Омега Центавър са достигнали в своето развитие до стадия на червени гиганти. Слушай! Съзвездието Центавър се намира и необикновената галактика NGC 5128, която е наречена още радиогалактиката Кентавър А. Тя е пресечена от тъмна ивица, съставена от междузвезден газ и прах. Астрономите считат, че тази галактика се е образувала от сливането на две галактики. Едната спирална, а другата елиптична. От това сливане се е образувал дискът от прах и газ. Затова типът ти е между елиптична и спирална галактика. Радиогалактиката Кентавър А е на разстояние около 10-13 милиона светлинни години от Слънчевата система, а звездната й величина е около 8. Тя е една от най-интересните и особени галактики в небето и е най-силният източник на радиоизлъчване. Предполага се, че в ядрото има свръхмасивна черна дупка с маса около 100 милиона слънчеви маси. Друг интересен звезден обект е планетарната мъглявина NGC 3918, която се намира на 6000 светлинни години от Земята. Тя е много красива и е наречена още тъжната мъглявина. Фотографиите показват, че тя е съставена от два отделни слоя газ. Кълбообразен външен слой и вътрешен, който има формата на ваза. По всичко личи, че вътрешният слой се движи по-бързо и се промъква през външната обвивка. А защо това съзвездие се нарича Центавър, а не Кентавър? Понятие си нямам, но толкова от мен. Довиждане. А не може ли да ми разкажете още нещо? Мога, но не днес. Духът на сър Нютон ще ме води. Моя си работа къде ще ме води? Няма значение. До скоро. Няма с кого дума да обелиш. Та ако ще да е за звезди и галактики. Още цяла седмица. Ах, Яворе! Госпожица Уендалин! Къщата е пуста, къде са другите? Ами няма да ги има още цяла седмица. Така значи. И защо се връщате толкова рано? Не издържах повече, голяма скука. Радвам се, че сте тук. И аз. Да ти кажа, лятната почивка е сериозно изпитание. Искате ли да ви сипя малко сок? С удоволствие, устата ми е пресъхнала.
навяват ми лоши спомени. Напитките в къщи имат съвсем различен вкус. Нима? Повярвай ми. На здраве. На здраве. Трябваше да я представим пред цялата магическа гора. Ама това е лебед. Сега ще го примамнем. Госпожица Уендалин! Яворе! Ами ако... На дървесните или на водородите, всъщност?